Начало! Какво ядете през лятото? През лятото обичам да хапвам супа от краставици по стара турборецепта. За целта са ни необходими следните продукти. Отваряте кофишка кисело млеко. Разбърквате го хубаво. И го изсипвате в една купа. След като е готово киселото мляко, за мъничките парченца идва време на хрупкавата краставичка. Нея нареждате на ситни парченца. Така, хрупкавата краставичка е готова. След това идва ред на мъничко една капка солеч, малко олио. Малко олио. Олиото не може да се отвори. Случват се такива работи. Стига толкова, не трябва да се преувеличава. Идва ред на малките подправчици. Стриваме подправките на ситни парченца, това е задължително. И накрая идва ред на чесънчето. Слагаме щипчица сол. Накрая трапезната водичка. Разбърквате обилно. И сега да пробваме какво сме сътворили. Липсва малко сол. След като не ми се получи таратора, сега смятам да пребия всички продукти. Умри от сол. Нема да дишаш. Нема да дишаш. Следващия път не пити дали ще правим таратор. Кой ви е любимия филм? Мумията се завръща. Пичове, тук нека да имах една съученичка, дали още е жива, искам да я видим. Примерно, имаше едно... Ветрове гонят ме през нощните клади. Да видим какво пишат вестниците в днешната преса. Секретарка съди шефа си. Искал да спи с нея. Уволниха директор на предприятие, защото тормозил колежките си. Знаете, правите ли секс на работното място? Много е приятно да се прави секс на работното място. Аз винаги правя секс на работното място. Сещаш ли се? Извинявайте, вие какво работите? Вие сте детски учители. А правите ли секс на работното място? Уважаеми зрители, това е нашата нова рубрика Проблем. Ако искате да участвате в нея, ще трябва да изпълнявате безпрекословно моите заповеди. Мирно! Първо, трябва да имате 6 марки. Второ, трябва поне веднъж да си карала шестица. Карал ли си? Не чувам! Да! Да чуя. Така, добре. Още можеш. Я! Браво! След като минахте първоначалния тест, предлагам да преминем към темата. А тя е...
Готови ли сте, турбовци? За да може да сте чистоплътни на мястото, където работите, за да може да правите секс, когато пожелате на мястото, където работите, трябва да си чистоплътен и да се обръснеш под мишниците. Така. Ето ти горчицата. Така. Добре. Айде, почна. Аз ви връчвам дипломата за простотия, а тя е следната. Не, чужда купата, трябва да я връщаме, бе. Леко микрофона, урод! Така, чупи ли брошката ти, малумно прасе? Не съм я щупил, ето сега, чуваш ли ме?